Obra Brathier system. Firstly and most importantly, and we've just listened to the timeless sounds of music that would have echoed through the valleys and the mountains and the plains and through the rivers down to the Sea of Bulgaria for innumerable years. And it's appropriate that that would then lead us into the singing of the national anthem. So if we can all rise, we're ready for our canon. That's not going to do. Уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо кмет, уважаеми колеги общински съветници, скъпи гости, за нас е чест и удоволствие да споделите с нас сесията по откриването на 43-тият конгрес на Международната транспортна федерация. Уважаеми господин генерален секретар на Международната организация на труда, уважаема госпожо генерален секретар на Международната конфедерация на профсъюзите, уважаеми делегати и участници, братя и сестри синдикалисти от 116 страни, от всички континенти, добре дошли в слънчева България! Добре дошли в гостоприемна София! С огромно вълнение приех да водя тази част от официалното откриване на Конгреса, който ми дава възможността и честта да споделя очарованието на моята родина, магнетизма на моята столица и гостоприемството на моя народ. С вас, моето пъстро и многолико семейство, моите колеги и верни приятели, моите братя и сестри от целия свят. Тук като наши гости са представители на много институции, които ни подкрепиха с цялата си власт, енергия и патриотизъм при подготовката на това грандиозно събитие, за да сбъднем една мечта, която от синдикална се превърна в общо българска. И позволете ми да благодаря на всички тях. Искам да благодаря и на управителният съвет на Международната транспортна федерация за подкрепата, която оказва на кандидатурата на Съюза на транспортните синдикати в България и София при толкова достойни градове кандидати, за да се нареди малка България в списъка на държавите домакини. Искам да благодаря от цялото си сърце и най-горещо на кмета на София, госпожа Йорданка Фандъкова, която е тук с нас, както винаги е била, за да сподели и това събитие с нас. И на целият екип, и всички мои колеги от Общинският съвет,
от всички политически сили, които ни подкрепиха в организацията на това събитие. Благодаря ви от цялото си сърце! Искам да благодаря на Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията, на Министерството на външните работи, на Министерството на вътрешните работи, на това на отбраната и културата, на няколко поредни ръководства на Националния дворец на културата и техните екипи, на екипа и ръководството на национални... Уважаеми господин Райдер, уважаема госпожо Бърол, уважаеми господин Кръмлин, уважаеми господин Котън, господин Димитров, уважаема госпожо Йорданова, уважаеми госпожи и господа делегати, скъпи гости, добре дошли в гостоприемна София, добре дошли в нашият прекрасен, древен и същевременно толкова млад град. Надявам се да имате достатъчно време да се запознаете с него и да разкажете за него, когато се приберете от дома. Като кмет на София съм изключително горда, че именно тук се провежда този изключително авторитетен форум, 43-тият конгрес на Международната транспортна федерация. Смятам, че този факт е оценка за дейността и авторитета на българските транспортни синдикати.